Когато боговете сътворявали човешката душа, Артемида ехтящата и дарила две очи, с които да се взира в реалността, да вижда формите и лицата, другите същества и бягащия дивеч. Брати, златокъдрият Аполон я наградил с едно око, което поставил на челото. С него душата била способна да съзерцава музиката на небесните сфери, да прониква в загадките на сътворението и да прозира разумния закон във всичко. Последна Киприда, родената от Пяна, я благословила с око, което скрила сърцето. С него душата познава любовта, взира се в същността и достига неведомото. От това око в сърцето боговете надничат вътре в нас, но и ние през него можем да ги съзрем. Трижди изрящата душа обаче дава много могъщество на хората и те станали почти независими от боговете. Откривали своята сродна душа и живеели в кротко блаженство и сполука, без страхове и без борби. Разтревожен, Зевс пратил Хермес да превърже очите на душата с златна превръзка, която да забулва погледа с илюзии и да възбужда копнежи, за да забравят свободата си. Оставили непревързани само земните очи, за да могат хората да вървят без да се нараняват по земята, а другите незримо забулили. Така ослепена и до днес вечно се лута човешката душа из лабиринтите на страстите и с илюзиите на копнежите. Забравила за другите си очи, изпуснала спасителната нишка, която сърцето изтегля в погледа. И ако не си спомни за другите си очи, нищо не може да я изцели, да я пробуди от мрежите на скръбта.